Здравейте, киномани! Вие сте с новия подкаст епизод на каналът на Кино. Аз съм Лъчо Георгиев, както обикновено, и днес сме заформили една много интересна фантастична четворка. Най-умният човек в стаята Рийд Ричардс, в вашите внимание, това е господин Димитър Дринов, или поне така обичаме да мислим за него. И съответно имаме за женското съсловие невидимата Сю Сторм, а именно Зузия Спарухова. Ние с Пачето ще се караме кой ще бъде нещото и кой ще бъде Джони Сторм. Не знам, Паче, ще трябва да се разберем по някакъв начин. Аз съм окей да съм нещото, няма проблем. Добре. It's governing time, както той казва. Как сте, хора? Добре. Супер. Тук е Великден. Иде. Утре е Великден, то ще кажа, ще се чукаме. Нали така? И ако чукане ще пада, а после ще се чукнем и с яйцата. И козунаци. И козунаци най-важно. Добре, събрали сме днес да си говорим за няколко неща, които обаче подозирам, че отнемат страшно много време, така че се говоркаме директно. Нека да направим един много бърз киноафиш на месец май. Отдавна не сме правили киноафиши тази година, защото не се срещаме толкова често, колкото ни се иска. Месец май се очертава да бъде интересен с няколко по-специални заглавия на голям екран. Мисля да мина през всичките набързо и после ще коментираме общо кое заглавие ще владее бокс офиса, кое се очаква да бъде най-интересно така в креативен аспект и въобще всякакви други коментари, които ви хрумнат. Започваме месеца с 2 май, това е всъщност днес. A Man in Full, това е мини-сериз, което ще излезе по Netflix с Джеф Даниелс и Дайан Лейн в главните роли. Продуцентът е Дейвид Келли. И аз лично нямам търпение да го гледам този проект, защото изглежда изключително интересно спрямо трейлерите, които сме видяли. Става въпрос за корпоративен шеф на компания, който се бори срещу... Той даже самото описание е изключително много бегло, такова щриховано, не издават почти нищо за самия сюжет и е по книга. И ще бъде по-скоро нещо от типа на Succession, само че нали, с други герои, съответно, малко по-различна история. На същата дата излиза и новият филм с Джони Деп, а именно Жан Дюбери, който ще получи доста ограничено разпространение от това, което виждам. 3 май имаме The Fall Guy с Райан Гослинг и... Как беше името на тази актриса? Бързо казвайте. Емили Блант, точно така. Излезем от главата тотално. Това е филм, който доста се чака за него по принцип и се подозира, че ще бъде изключително голям хит в бокс офиса. На 10 май имаме Таро, а именно нов хорър филм, който е според мен лично рип-оф на 13 призрака и съответно сме виждали досега трейлери, в които кажи ли, че разказват целият филм, че даже показват убийствата в трейлера, което е непростимо. На 10 май имаме един от най-чаканите филми според мен лично за годината, именно Кралството на планетата на маймуните, поредна част в тази дълга сага, която според мен всички има интерес да видим на голям екран. На 15 май имаме Knox Goes Away, новия филм с Майкъл Китън, където той играе сериен немен убиец, който страда от амнезия и звучи изключително интересно. На 17 май имаме If, новият нов филм с Райан Рейнолдс, който навлиза повече в фантастичната страна на нещата, но съчетава комедия и драма в себе си. На 17 май също така имаме Back to Black, биографичният филм за Amy Winehouse, който аз лично нямам търпение да гледам. Голям съкър за подобен тип Music Biopics. На 24 май е друг голям филм за тази година, а именно Furiosa, Mad Max сага с Крис Хемсворт, с Аня Тейлор Джонсън и въобще прикол. Говорихме за Аарон Тейлор Джонсън преди предаването и вече там се обърках с тия имена. Но как ти да е? Аня Тейлор Джой, филмът е прикол на Fury Road и мисля, че всички ще бъдем първи на касите на билетния център въобще за билети да го гледаме. И накрая месеца завършва с анимационния Garfield и изключително нишовия In a Violent Nature, който е едва ли не рип-оф на Петък 13, но е през перспективата на убиеца и който изглежда изключително любопитно за феновете на хорър жанра. Гайс, моят въпрос към вас е кой от тези филми ще доминира в бокс офиса и кой според вас ще се окаже най-привлекателен от към сюжет, герой и въобще цялостна аудиовизуална презентация? Дринов. Напоследък съм толкова зле с бокс офис прогнозите, че направо не е истина. И няма да кажа кой според мен ще доминира в бокс офиса, ще кажа кой искам да доминира в бокс офиса и това е Кралството на планетата на маймуните,
Повече от това да доминира в бокс офис този филм ми се иска да бъде хубав. Наскоро си припомних Dawn of the Planet of the Apes, може би още вчера беше, даже не наскоро. В подготовка не мога да ги изгледам всичките и реших да си пусна най-любимия. Смазващ филм, просто смазващ. Не е мръднал, изглежда уникално. Не мога повярвам, че е филм на 10 години. Супер. Ефектите изглеждат по този начин. Няма влизам в подробности за него. Обожавам го аз този франчайз. Винаги съм бил фен на Планетата на Мемоните. Още сериала съм гледал по телевизията. Оригинала няма какво да го коментираме с финала. След това става малко бутафорен, разбира се, но аз съм бил фен. Но новата трилогия, според мен, е една от най-хубавите неща, които са случвали на комерциалното кино. Смятам, че е една от най-добрите, така, поне съвременни трилогии. Фен съм на Райс, но смятам, че качеството на Долни Лор, Зората и войната е доста по-високо. Според мен е едно от най-доброто лятно така, комерциално кино, което сме гледали последните години. Много се надявам в този филм да не смърди, да не видим някоя тъпотия стил на Тим Бъртън глупостите. И просто направо не мисля, ще го гледам в, може би, вторник, другия, или в сряда, не съм много сигурен. Сряда. Страх ме е да говоря. Визуално, като го гледам, не ме грабват съвсем трейлерите. Историята на шимпанзето изглежда готино. Притесняваме жената, която се появява. Да. Но да не е някаква Меган Фокс, Ноетол, съвременна, супер силна жена, която ще покаже на шимпанзета. Нищо чудно да има и бой с горили и да ги победи, защото... Добре, но това са спекулации. Боже, това са упази. Спекулации. Много искам. Това за мен ще бъде хита на май месец. Какъв беше другия въпрос? Какво друго искам да гледам? Аз каквото искам съм гледал от този месец и почна. Mad Max, човек, много ме притеснява как изглежда този трейлър. Просто ужасно много ме притеснява. И не знам. Не съм надъхан въобще. Значи, с този филм ще отида е така просто по инерция, ще ме прощавате, да го гледам. Нито Крис Хемсворт ми изглежда, прилича ми на пародия на Лудия Макс на SNL. Като ефекти ми строи лошо. Та стилистика, дето е от 3000 години там, което беше... Просто не ми пасва за Лудия Макс. Много ми. То филм ми е... Не знам как да го определя. Нещо, което ми е по-интересно е свързано с този филм е, че за мен е Mad Max първо, че беше едно от най-хубавите киноизживявания от последните не знам колко години. Не знам на колко години стана този филм. В лично така преживяване в киното. Върху мен е уникален като екшен, като драматургия, която е базирана на екшена, героите. Абе, World Building, смазващ филм. За мен това е в топ филмите в последните години. Обаче, имам чувството, че този филм се харесва само от хора в средите, по-киноманите, като нас. Като излезна малко по-навънка от този балон, така да го кажем, и като кажа Лудия Макс... Фюри Роуд и всички са да, става, не го гледах. И аз съм... Кво? Даш на къс. Не сте ли го забелязали това нещо? Забелязал съм го естествено, но това е R-rated ориентиран филм, който е пълен с каскади, екшени и какво ли не, да мисля, на средностатистическата жена ще и хареса такова нещо. Малко са... Зузи, давай, кажи. Мисля, не много жени са кефат на Mad Max. Аре, ние пичагите са кефим на екшена, ама вие не много. Ами аз харесвам Mad Max. Истината, че аз чакам Furiosa. С така, с любопитство най-малкото. Моят проблем с Furiosa, единствения, който виждам за сега, защото съм гледал един трейлър прекосили, е, че той просто ми изглежда сюжетно като Mad Max Fury Road. И аз имам проблем някой да ми прави един си филм отново и отново. Тони Макнамара говори на теб.
Така че... Ей, то няма да му простиш на то, само никога, брат. никога, никога няма простия. Днеска даже го обсъждах, имах сутринта една среща за кафе и го обсъждахме много надълго и на широко. Anyway, да, имам проблем да ми пратя един и същ филм отново и отново и това е единствения проблем за сега, който аз виждам от трейлера, който съм гледала, но трябва да видя филма и да преценя. За разлика от вас, аз не чакам Красотова планета на маймуните, защото имам нула, повтарям, зеро интерес към този проблем. Зеро. Но вярвам на Дринов, сигурна съм, че на хората, които са фенове, страшно много ще им хареса. Знам, че предишните филми... Ти не си ги гледала, не си гледала Зората, например. Мисля, че съм гледала, но често казвам, но имам просто спомен, че имаше хора, които приличаха маймуни, децити, тъй като имам наистина някакъв интерес към примати и просто ми е такова, просто ми е скучно. Не мога да го обясня по друг начин, но на мен няма, някакви неща са ми скучни, аз не ангажирам никой, това си е мое мнение. Да. От това, което ти изброи, аз също не съм гледала филма с... Райан Гослинг и Емили Блънт Каскадьора, то съм сигурна, че е много забавен. Са Back to Black излезе у нас. Аз не мога да кажа някакви суперлативи, за разлика от Лъчо, напоследък музикалните така биографии ми идват в повече и ми стават все по-скучни и по-скучни. Препоръчвам филма за Еми Уайнхаус, който е документален, който разказва така вече за падението и той беше много, беше на Кан. Сега през май месец има и фестивал в Кан, много неща ще направят премиера и там. Кроненберг има филм, да не забравя някой, Йоргос Лантимус ще направи премиера с новия си филм. Бе, има готини неща през май. Сега ти пропусна един сериал, който аз чакам, който на Netflix казва се Боткин. Боткин е сериал, който е базиран на подкаст, който разказва за група от подкастъри в Ирландия, които... Това е реално също е подкаст, който разследват едно престъпление. И ме ми е супер любопитно, той излиза на 9 май, целия в Netflix. Уил Форте, нали? Пълен кретен. С Уил Форте, дето отиват в да, Ирландия, всички са някакви супер забавни изглеждат от трейлер, поне на мен. Аз, и аз тъй като харесвам, напоследък това е много така популярен жанр, аз чакам The Crypto Queen с огромен интерес, ще го правят на сериал, искам да го видя. Към този сериал имам интерес, просто ми е така, изглежда ми смешен и също време са драматичен. Не знам кое ще бъде, ще доминира бокс офиса. Склонна съм да повярвам на Дринов за планетата на маймуните. Не ми вярвай, аз се надявам, това са надежди. Не, не прогноза. Иначе, иначе за мен е, често казано, през май месец аз по-скоро имам интерес към фестивал в Кан, ама това е, защото... Това е друга тема. Това е друга тема, да. Само да кажа, аз не лъчил, че съм гледал Back to Black и да, не разчитай много. Не, аз не казвам, аз не казвам, че ще бъде някакъв уникален филм или нещо такова. Просто аз обожавам такива биографични филми, знаеки, че повечето са еднотипни, имат минуси, еднакви неща се рециклират, но кеф ме да научавам за живота на тия хора. Да, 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 тя е, тя, според мен тя е супер. Да, мацка, паче, казвай. Да, ами The Fall Guy, който ти споменава, вече сме го гледали някой от нас и не мога и него да го препоръчам особено. Не е неприятен. Изцяло разчита на чара на Райан Гослинг, който е супер. Но пък, както едно време Райан Гослинг имаше такъв недооценен комедиен талант, който малко филми използваха. Сега имам чувството, че Райан Гослинг просто почва леко се тайкатва в този кретен. Yeah. И филми много да разчитат на факта колко ефективно той може да казва някакви шеги, които от неговата уста звучат забавни, ама реално са доста мързеливи. Цялото този филм не мисля, че цялостната му, нали, сетинга, с където е на снимачна площадка и се опитва да има много метахумор и да говори за индустрията. И това мисля, че всичко е супер плоско и повърхностно. Но има приятни каскади, все пак е каскадьорът на български. И като цяло окей, средна работа. Иначе Планетата на маймуните скоро ще ги видим. Там имам горе-долу средни очаквания. Не очаквам, че може да е много лош, нито че може да е много добър. Мисля, че просто ще е солиден. Фюриоза ми е по-интересен, защото там имам чувството, че наистина тавана е много по-висок, но и пода е много по-нисък. И на ниво трейлър със сигурност не ми вдъхва доверие. Изглежда ми доста като някаква, не знам, PlayStation 2 игра. Жасно изглежда. Да, да. И има неща, които. В смисъл, те изглеждат
зле по почти авангарден начин. Някакво сякаш точно интересно колко зле може да изглежда. Не, твоето сравнение с видеоиграта е перфектно. Смисъл, все едно е кофти, как се казва, като имаш клипчета, такива синематик някакви им викат по време на игрите. Да, и, но пък от друга страна, 3000 Years of Longing, предишния на Мюр, ми хареса много, а там също ефектите са супер далеч от реализма, но там е много ефективно, там са много експресивни и обаче там повече ми се струва, че пасва, защото е изцяло за приказки и са обрисувани неща, които реално няма как да ги покажеш по достоверен начин, защото няма верност, към която да се цели. А тук вече знаем как изглежда един много, много плътен и като цяло близък до някак Mad Max да е близък до живота, но като цяло много усеща се истински, много материален и тук всичко изглежда толкова плоско и толкова дигитално, че не знам. Но от друга страна имам някаква малка вяра, че Джордж Мюр може би все пак ще направи нещо интересно с това. Аз между другото, едно от нещата, които най-много харесвам в Fury Road е именно как изглежда визуално. Всичките тия пъстри цветове, наситени от всякъде. И аз ги откривам и тук, но тук са сякаш по-засилени. И сякаш повече ти изважат, нали, окото, когато гледаш трейлери и си кажеш, нали, това е дигитално, това е дигитално. Обаче, колкото го обожавам това нещо, толкова повече си мисля, че този филм може би трябва да изглежда както изглежда Дюн. Ако ще правиш неща в пустината, да изглеждат може би по-естествено, както изглеждаше в Дюн. Но това е тотално различно, нали, тотално различна визия за филма и може би просто ми иска да е по-... Аз съм окей нещо да изглежда много неестествено, да е някакво изцяло да зареже всичко това, обаче тук ми изглежда сякаш цели горе-долу същата естетика като Mad Max Fury Road, който изглежда доста естествено, обаче направена по неестествен начин. А според мен, ако ще е неестествено, трябва напълно да го засилиш и да е като някакъв fever dream и да е изцяло различен стил на филма. Ще видим какво ще бъде. Аз само ще да ви питам, забелязахте ли в интернет върлуват много клипчета от премиерата на The Fall Guy, където Райан Гослинг и Емали Блънт излизат по различни начини, неговите каскадьори с него и правят различни такива каскади там, нали, минават през стени и какво ли не. Беше много фан, че се опитват да разчупят малко тия червени килими, които обикновено са доста скучни. Но да ви питам, мислите ли, че The Fall Guy може да се превърне в нещо като това, което видях миналата година с Барби, където този филм няма да стигне милиард, нали, както беше с Барби, но може ли да стане някакъв огромен бокс офис хит, защото ще притегля двойки да ходят на романтична вечеря да го гледат или нещо от този сорт, че е по-лежерен, по-забавен, по-летен и така нататък? Ако ме беше питал мен преди две седмици, ще я така, абсолютно, значи 100%. Има тия двамата, че се пръснат от чар, има екшън, има романтична комедия, има екшън комедия. Тоя филм е 3 в 1. Нали, не е за нашото ниво, аз съм съгласен с това, но е за масите. Аз ако съм маса, щях да отида да... Но ти си 100! Аз, за съжаление, съм 100. Ако бях част от масите, щях да отида да го гледам и да си скефа. По двойки, за жени, Райан, за мъже, пак каскади, шегици. Топ филм. Само, че този филм вече излезна в България преди една седмица на редовен показ. Не, сме го гледали ние тук на затворена прожекция. И е тотален флоп в България. Тотален. Значи трябва да... В Америка гледам, че го спрягат за един от касовите хитове на лятото. И с всичко под 150 милиона сигурно ще е загуба за този филм, така както го гласат. И ми е много интересно дали ще стане свидетели на някои от тези случаи, дето щатите се гледа мега. Тук никой. Ако е така, ще се радвам, защото филма според мен има сърце. Има претенция, но тя не е претенция за, нали, някаква интелектуална висота. Да. И ако ще гледаме тъпи летни филми за пуканки, предпочитам да е такъв, отколкото някаква поредна дачкия, за която сме говорили. Така, има някакво ниво на по-олдскул
Чар. Ама това, това it only takes you so far в този случай. Да, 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 да. А, просто... Може би факта, че имаме маймуните и Mad Max ще го спрат сериозно в бокс офиси и няма да направи големи пари. Той тръгва първи. Той тръгва да. Първи. Аз не мисля просто, че говори достатъчно за този филм. Не усещам някой народа да се енергизирал и да има огромна страст. Да ема, се го спукват от реклами, появяват се наляво, надясно. Те двамата правят всичко възможно, защото нали сега голяма част от маркетинга е... се крепи на звездите. Наистина са каскадьори навсякъде, рекорди пускаха, фичарети. Говори се яко, сега гледахме, пуснаха ни две такива нови маркетингови рекламни клипчета, бяха изключително забавни, надявам се скоро да ги пуснат. Наистина, да ти викаш, Лъчо, гледа да разчупат нещата. Ще видим какъв ще бъде ефекта за щатите. Тук не проработи, освен ако на втора-трета седмица не си крие краката и да направи някакви постижения. Направо си е флоп със сигурност у нас. Ще бъде тъжно, ама да видим какво ще направи бокс офиса. Ние с това се отправяме към следващата и може би основна тема за деня, а именно ще скочим в машината на времето и ще си говорим за една от нашите любими рубрики, а именно годишнини. Всяка година се събираме и почваме да коментираме филми, които правят 10, 20, 30, 40 годишнина и така нататък. И тази година не е изключение, така че нека си поговорим за филмите, които са излезли на голям или малък екран преди 10 години, 2014. И когато седнах да правя списък с филми, колкото повече нарастваше този списък, толкова с повече осъзнах, че 2014 е била страхотна, страхотна година за киното, поне за мен лично. Да, имало е флопове, както всяка друга година, но хубавото много, така, много повече като количество спрямо лошото, поне за мен лично. И с колегите си говорихме да разбирам нещата някакси на парчета и да говорим много бързо, понеже нямаме страшно много време, но да говорим все пак за някои от филмите и така да им дадем уважение. Викам да кажа първите 5-6 заглавия, ще дам много бързи мисли, после си подаваме топката по възможно най-бързия начин, за да има време за всичките. Сигурен съм, че вие сте селектирали някои неща, които може да съвпаднат с моя списък, но може и да са тотално различни. Започваме с първата шестица, именно Whiplash на Дамиан Шазел, Boyhood, Birdman, Nightcrawler, Gone Girl и Her. 6 шедьора, ако питате мен, това са страхотни, страхотни филми. Whiplash го гледах съвсем наскоро за не знам кой път вече. Този филм мога да го гледам до откати, въобще няма да ми омръзне. Джаза, барабаните, мен музиката ми е в кръвта. Обожавам да го гледам този филм. Джей Кей Симънс е един път. Просто тази роля и до ден днешен си я помня много добре. Birdman също беше страхотно изживяване да се гледа на кино. Nightcrawler, може би най-добрият филм на Джек Джиленхол и страхотен, страхотен трилър. Gone Girl също един от така любимите ми филми на Финчер. Her, кой може да забрави гласа на Скарлет Йохансон и още Хоакин Феникс в ролята. Не знам, за мен всичките филми са страхотни. Да не говорим за техническото постижение, което Boyhood прави, сниман през цели 12 години или колко беше. Та, вашите бързи мисли за тези филми съвпадат ли с вашите списъци до някъде? Моите абсолютно съвпадат. Няма нито едно заглавие от тия, дето изреди, дето ще кажа нещо лошо. Честно казвам, в топовете. Ще трябва да стигнем някъде сигурно до 300 заглавие преди да... Не, ставай. Не, може да имате специален спомен, ако сте огледали на кино или с приятели, нещо, което да споделите, за това ги говорим тези неща. Аз имам много специални спомени с всеки един от тия филми, които изреди, тъй че да не влизам в искрено лично някой, ако има от другите да каже нещо по-специално. Ще кажа веднага. За Gone Girl ми е много любим. Много харесна този филм. Много харесна тази адаптация. Харесвам книгата. Много ме беше яд, че не номинираха Розамунд Пайк за Оскар. Мисля, че не. Чай пачето, той са ще каже. Чакай, ще смете компютъра. Почти съм сигурен, че е номинирана. Yes. Може би не са и дали. Обус. Но както и да е. Добре, Но аз гледах този филм с баба ми. Аз знаех за какво става въпрос. Интересен филм да гледаме с бабата. Баба ми обаче огромен фен на Бен Афлек.
И отива на този филм двете, защото тя харесва Бен Афлек, като част в този филм, игра главната роля. Държа да кажа, че това е една от малкото роли на Бен Афлек, които аз харесвам. Ролята на Ник в Gone Girl трябва да бъде едно така леко странно дърво и Бен Афлек е перфектен. Той е просто идеалният човек. А Розамунд Пайк е моят любим злодей. Смисъл, Amazing Amy е любимия ми злодей. Сестра ми непрекъснато казва, че аз приличам на Amazing Amy, която аз приемам винаги като комплимент. Така ли? Да. Прилича ми малко на Чарлз Менсън. О, благодаря. Amazing Amy е топ. В смисъл, тя е велика. В смисъл, не знам как да го обясня. Но, Gone Girl ми е ужасно любим. Аз много го обичам. Но другите филми, които изброи, само ще кажа няколко думи за тях. Whiplash все пак е вече дебют на Шазел. На да. Пълнометражен. И както казва Джей Кей Симънс там, Not Quite My Tempo. Това ми е любимите. Край. Мога да смятам, че тя е общо валидна. Тя е фундамент. Whiplash е супер филм. Моя любим филм от тази година, много ясно си спомням, е Birdman. Аз гледах Birdman на Киномания. Birdman. Толкова много ми хареса този филм. Толкова много хареса Майкъл Китън. И тук ще се върна на предишното, като казах, ти кажа, че с Майкъл Китън излиза нов филм, в който той играе някакъв немен убиец с амнезия. Значи Майкъл Китън играе ли? Аз съм там и ще го гледам. Ей! Hey. Да. Какво? Лучо спомена за новия филм на Майкъл Китън. Но... Да, дето е стерен. Той му е режисьор, мисля. Да, да. Това забравихме да споменем. Да. Това е интересно. Първият му филм не е кой знае какво и той се надявам да му се е получил повече. Извинявай за личите. Значи, що Майкъл Китън и режисира, и играе. Значи, е твой любим филм за май месец. Аз отивам да го гледам, ще го гледам няколко пъти, за да има пари за този филм, така да направя още. Да. Но на мен Birdman ми е и до днес. Гледах го наскоро преди някакви месеци успях да го гледам пак. За мен този филм е супер. В смисъл, това е топ филм. Начинът, по който е сниман, изигран, всичко в него е, няма празно, в смисъл, там няма слабо. И ми е абсолютният фаворит беше тогава за 2014 година. Продължава да ми е фаворит. Заедно с Gone Girl, заедно с Whiplash, ти каза Her е трогателен филм. Boyhood може би ми е най-малко любимия от цялата тая, нали, шестица. Да, техническите му качества, това, че сниман 5 милиона години, нали, влачене по мъките, разбирам. Патриша Аркет аз много я харесвам. Но като цяло, тъй като тази тема ми е малко по... Coming of Age... И ако беше Girlhood, щеше ти хареса повече. Абе, не знам, че не е Girlhood. You sexist bastard. Но Coming of Age филмите, аз съм много така. Аз харесвам и има такива, които са ми... Този ми е такъв. Дето съм по-скоро... Окей. В смисъл, минава. Аз съм така, дава, добре, окей. Хубаво. В смисъл, трогателен филм. Разбрахме. Това ми е към Бойхута. Си се случая това, че сниман 1000 години в Тибет, нали? Нищо друго. Това ми е любимото. Ако не участваше Джони Деп, този филм щеше да е тъп. И този филм сме го гледали в България отдавна. Новия на Джони Деп. Жан Дюбар, е една Либри. Не знам някой от вас дали го е гледал, паче. Не, изпуснах го. Мислех да ходя, ама отидох на Анатомия в Фол. По-добри избор си направил, да. Ама то ми беше второ гледане на Анатомия в Фол, така че това бях просто като по-добре този филм на кино, отколкото. Пак добър избор. Пак добър избор, да. Ами аз мога само да се включа с няколко думи за защита на Boyhood, понеже това, че е сниман 12 години, не е просто някаква самоцелна Димик, тактика, да. и някакъв трик, за да има какво да се говори за този филм, а си е много ясна еволюция на творческите търсения на Линклейтър, който още от Dazed and Confused, който гледах преди 2 седмици на кино в Лондон и беше страхотно преживяване. Основната му тема е точно как минава времето и как различни хора приемат това, как се променя с годините. Естествено и в Ford трилогията, която като цялостен проект може би му е най-амбициозна, но като един филм със сигурност върха му е Boyhood от към това да е абсолютната му, нали, синтеза на това, което той иска да прави. И сега той снима нов филм, където вече обаче иска да се надгражда и надгражда, и сега ще го снима 20 и няколко години или нещо такова с пол метра в главната. Ой! Да. Тот пек,
Бе, той има много време, е този човек, Преди, бе. преди това чакаме Хитмен ли беше с Хитмен е моя това лято, да. Huge Man Crush Глен Пауъл, който очаквам да. В Twister, но в този филм искам да го гледам още повече. Изглежда тотална кретения. Той Линклейтер си снима много филми, докато снима големите си проекти за много години. Снима сега в момента и филм за Годар и за Френската нова вълна и за правенето на До последен дъх. Е, Така че... той все пак да е тафил доста от там, тъй че време Да, беше да, да да. снима. Добре, пак нещо друго към тия заглавия, ще да допълниш да минаме към следващите. Ами не, мога само да се съглася, че са прекрасни филми. Whiplash особено. Така че, да. Супер. Минаваме към втората порция. Under the Skin. Един от най-най-най яките филми с Карджо, който прави страхотна роля в него. Имаме Foxcatcher с Ченинг Тейтъм. Велик, велик. Inherent Vice. И най-слабия филм на Пол любимия Томас. Филм, любимия филм на Дринов, държа да подчертая, Джон Уик, първия. А, да, първият Джон Уик. Първия Джон Уик. И между другото, много важно да отбележим, че имаме записано на видео как Дринов казва колко мрази първия Джон Уик и как в първия Джон Уик няма нищо, никакво кино няма. И гледаш 10-15 подкаст епизода по-късно, Дрино се завръща и каза, че изгледа Джон Уик 2, 3, 4. Защото ти ме накара. Не е толкова зле. Ама за поредицата, не за първия. Все още смятам, че първия е най-тъпия. Двойката е супер. Двойката и четворката са... Четвъртия е най-добър, да. Четвъртия е the best of the best. Четвъртия е най-добър, третия е най-слаб. За първия и втория те са по средата. Не, на първия е малумен. Не знам. Добре, имаме и Snowpiercer с Крис Еванс на Бонг Джу Хо, който също за мен лично е страхотен филм. Обожавам да го гледам. Какво ще кажете за тези заглави? Имате ли нещо по-специално, което да споменете за тях? Да, аз мислих, че ще стигнем 60 филма преди да кажа нещо лошо, но аз вече го казах за Джон Уик. Наистина то филм така предефинира екшен жанра. От гледна точка на това, че сега всичко се рекламира като новия Джон Уик и Джон Уик в космоса, Джон Уик еди какво си. Тия неща са важни за Холивуд. Разбира се, не е задължително това да е атестат за качество, както е случая, но все пак промени някои неща в екшен жанра по отношение на заснемането на екшена, което е една от най-важните неща и бойни хореографии. Иначе виждали сме бойни хореографии преди, които са, нали, шедьоври, но такъв тип американско кино много се отрази и смятам, че най-добре се отрази на продълженията на Джон Уик. Четвъртия наистина вече така извежда нещата на някакво такова, дето пачето иска, почти сюрреалистично. Без да е сюрреалистично. Значи, ако мога да има нещо такова, на ръба. Като сюрреалистичен реализъм, ако има нещо такова, е това е Джон Уик. Ако едно падане по стълбите е такова, мога да бъде реалистично. Ти мани това, аз ще скоча през прозорец. Да скочиш през прозореца, през третия етаж, останеш и да продължиш. Да. Да, това ми е мнението за Джон Уик. Още нещо исках да кажа, ама ми избяга мисълта някои от другите заглавия. И това може би единствения Snowpiercer на мен не ми е... Snowpiercer и Джон Уик не са ми на нивото на другите, даже въобще не са в една категория. Snowpiercer има за мен известни качества, и аз не знам какви, режисьорски, но като тематика и послание ми е толкова on the nose, толкова ми е плосък, че чак ме заболява сърцето. Характерите са ми пародийни, which is kind of, може би, търсен ефект, но не за всички в филма. Тъй, че това по-скоро ми е така, по-ниско ниво от другите изредени. На мен Snowpiercer ми харесва доста като подгряващ рунд за Паразит, в това, че пак е някакво линейно проследяване на класовата. Да, вместо нагоре, вместо етажите на напред, къщата, да, са вагоните на да, класа. Смисъл, как да направим тая скука за колкото по-нагоре, толкова разделение. Бати, да. Според мен е супер тук, че и като цяло при Бонг Джун Хо, че класовото разделение не е някакво
мизерия в, за едни хора и дори като други са супер богати и някакво такъв социален реализъм, а го прави по много по интересен и необичайен начин. Макар че със сигурност не му е най-успешният филм Snowpiercer. Аз и него много харесвам. Иначе за лоша дума мога да кажа, че Вроден порок ми е много твърдо най-малко любимия на... Да, и на мен е така. Обаче него не съм го гледал от много време и би го пробвал пак, защото тогава ми... Сега осъзнавам, че проблема ми по-скоро не е толкова с Пол Томас Андерсън, а с Томас Пинчън, който е автор на Първоисточника и който е със сигурност гениален, но и много труден и според мен почти невъзможен за адаптиране, което е интересно, защото сега се чува, че новия на PTA също е адаптация на Файнленд на Пинчън, но тогава изобщо не бях запознат с неговото творчество. Сега съм чел някои негови книги и мисля, че съм някакси по-подготвен да видя тая смесица от стилове, която виждаме в Роден порок. Абе, дори най-лошото на Пити е топ, тъй че да. Какво да кажем? И сигурност. Там Джош Бролин прави велика роля. Мото пене кейко. Съвъркрете. Мото пене кейко. Давай другите. Зузи, ти ще кажеш нещо или да минаме на следващото? Аз само тук леко ще защитя Джон Уик, като искам да кажа, че топ екшън. Леко? Аз ще го защита, няма си сама. Как? Аз го защитам с дърце. Топ екшън. Топ екшън. Топ Киано Ривз. Камон, Киано Ривз. Кой не иска да гледа Киано Ривз? Кой не иска? Гледай си работа. Дрино Санси. Киано Ривз е смазващо як в този филм. Кой иска да гледа Киано Ривз? Всички женки. Аз ще кажа, всички жени са Киано Ривз. О, да! Киано Ривз рулира. Супер, Киано, няма да кажеш. Киано е чудесен. Освен това, аз много харесвам, защото е много хубаво направен екшън. Така на мен има футуризъм в него, има утопия в него, има някакво комиксово в него. За кое говориш, бе? Имам много любими неща в Джон Уик. Много харесвам. Първия, ти първия Джон Уик гледала ли си, бе? О, гледал съм всичките, по няколко пъти. Баси баналния филм, брач. Ужас. Много харесвам целият франчайз. Не смятам, че някакъв филм трябва да е гениален, за да ти харесва. Аз съм фен на Джон Уик и си спомням с какво удоволствие го изгледах. Първия и колко с какво нетърпение чаках втория. И в този смисъл, ако модерния екшен изглежда така, аз нямам никакъв проблем с това. И искам да кажа, че да, и на мен Вроден порок ми е един от най-скучните. Смисъл, ме беше ужасно скучен този филм. В един момент даже мисля, че позадрямах, защото го гледах на кино и така леко бях. И се събудих. И нещо друго се случва в шина, тъй като беше някакъв хаос цареше и аз бях така, окей, се тая ми е. В един момент просто си тръгнах. Така че Вроден порок ми е... Много повече да се повторя. Джон Уик е по-хубав. Случай. Вроден порок. Няма да го повторя. Някой от вас гледал ли е Haywire? На... Аз съм го гледал, да. И какво? Аз съм. Да, окей. А не беше Джина Карано? Да, да. Да, да. И с Майкъл Фасбендер. О! Кое с Майкъл Фасбендер? Haywire. Веднага настръхна. Да, кажи, което да чух. Haywire се казва. Като да откачиш. Защо съм пропуснал този филм? Аз съм гледал всичко с Майкъл Фасбендер. Айде, бързо списъка, Зузи. Бързо списъка. Значи това трябва да се добави в списъка, пропуснала съм го. А другите филми, които избори, извинявай, кои бяха? Under the Skin, Foxcatcher, Under the Skin, супер филм. Велик. Толко ме изкефи. Толко говорихме с Байбъл Гой за него. Толко ме изкефи този филм. А Foxcatcher е филм, за който не се говори достатъчно. Да. Това да. Филм показва, че дори Чанинг Тейтъм може да стане добър актьор, ако ролята му пасва. Да, да. Уникален психопат. Тейтъм в история Magic Mike сила. Огромен. Там е страхотен. Втория Magic Mike. Втория Magic Mike. Много добър филм. Втория Magic Mike е малумен филм. Нали, там беше. Значи, най-хубавото нещо, което направи този филм е, че Дринов пуска бомби налява на дясно. Дърво. Ако това, че втория Magic Mike е тъп филм, е бомба, аз ще гръмна. Аз разбирам сантиментите. Няма сантименти. Аз гледах за първи път миналата година
И мога да кажа, че е един от най-приятните хенгаут филми. Абсолютно е в духа на Рио Браво. Имало едно време в Холивуд. Това е от тия филми, където просто прекарваш няколко часа с тия герои и ти е прекрасно да си тяхна компания. Няма никакви глупости, няма конфликт, няма никакви, няма драма, никакви обърквания. Просто известно време прекарваш с тия хора, гледаш ги как си вършат работата и ти е супер. Страхотна работа. Аз не съм първия повече, но ще се съгласа тук с това. В първия филм играе Алекс Петифър. Да, да. А добре, чайте, в първия ли беше тая щерката на тоя богатия, дето се изявява като актриса, или във втория? За кого говориш? В един от двата Magic Mike играе щерката на един мега богат продуцент, май филмов дец или такъв, и се прави на актриса. Тя е главната женска. Ма би трябва да е първия, защото не мисля, че имаш така. И е ужасяващо дърво. Да, май първия. Но, да. Първия беше Оливия Мън. Във втория има Амбър Хърт, аз това помня. Важното е, че третия смуч е брутално и не го гледате никога. Да, третия не съм го гледал, да. Е, как втория е най-великият филм, третия не си го гледал. Трябваше си първи на опашката, ако втория е супер. Добре, продължаваме. Ще хенгаутваш. Продължаваме напред. Значи, Крис Еванс има два яки филма тази година. Имаме Капитан Америка The Winter Soldier, може би топ 3 най-добър филм от MCU-то. Помна, като го гледах на кино, поради някаква случайност не бях гледал никакви трейлери за този филм, или ако съм гледал, било само някакъв тизър или нещо такова. Помна как залата беше пълна. Най-мак, си изкарах се страхотно. Този филм дигна летвата определено за жанра, в който се намира. Също така имаме X-Men Days of Future Past, който за мен лично е най-добрият X-Men филм. Все още си спомням сцената с Quicksilver на голям екран и колко яко беше в киното да се гледа. Dawn of the Planet of the Apes. Говорихме за този филм точно преди да почне подкаста. Смазващ страхотен филм. Имаме Guardians of the Galaxy. Също един великолепен комиксов филм, който зададе нов тренд в жанра като цяло. И щом Marvel успяха да направят говорещо дърво и ракун да бъдат хитове, значи смятай за какво говорим. Том Марвел успяха да накарат Крис Прат да отслабне, да направи плочки чак, представяш ли си, не можах да го повярвам, като го видях това. Мисли, че си CGI до ден днешен. The Amazing Spider-Man 2, който аз като огромен фен на Spider-Man, излязох с горчив вкус в устата, но и до ден днешен признавам, че има доста добри неща във филма, просто не е толкова добър, колкото ми се искаше и беше... малко тип Justice League, където прекалено много готвачи в кухнята, твърде много злодеи, страдаше от много проблеми в историята, в героите, прекалено детински на моменти, въпреки че, пак казвам, имаше хубави неща с Гуен Стейси, нали, Андрю Гарфилд е интересен, Питър Паркър и така нататък. И също така да споменем и Интерстелър на Кристофър Нолан, който е и до ден днешен, за мен ли ще си оставя един от по-добрите му филми в филмографията му. Казвайте. Айде бе, кажете нещо. Okay, аз не чух кои са филмите, обаче тая се казва Коди и Каролин. Аз ще кажа. А Дринов, ти си още на Magic Mike ли? Да, исках да се сета. Втория филм. Значи аз само да кажа, че Winter Soldier на мен ми харесва. Това е един от филмите, малкото филми от тая вселена, които съм гледала и много ми хареса. Guardian of the Galaxy Forever. Аз съм супер фен на първия филм. Харесвам саундтрака, харесвам каста, супер си прекарах в киното, гледал съм го три пъти на кино този филм. Много бях нещастна, че втория не ми хареса толкова, бях такова, страдах дълбоко. Не, втория ми хареса повече даже. Грам не ми... После аз хвърлям бомби. Не знам, но първият филм е много любим, страшно много ми харесва. Сега истината, че от Спайдърмен нямам никакъв спомен. Там ли умираше Ема Стоун? Так няма да помниш Пол Джамати като Сурога. Ема Стоун в това ли част? Да, умира? да, в този филм, да. Да, еми, съгласна съм с това, което Лъчо казва. Смисъл, аз по-скоро така, I don't care. Но Guardians, 10 години са, продължават да са топ и са смешни. Аз много абсолютно. На първия филм. Аз втория Спайдермен не съм го гледал целия. Давали се го по телевизията и съм го фащал, ама помня, че преди, когато излизаше No Way Home, почувствах се леко длъжен и си пуснах първия с Андрю Гарфилд, който също не бях гледал.
И той не ме вдъхнови да си пусна втория и така не съм гледал втория. Аз съм огромен апологет на втория Amazing Spider-Man. Знаем, Дрино, внимавай с прехвалванията тук, че можеш цял ден да го хвалиш, сигурен съм. Значи не харесваш втория Magic Mike, но втория Spider-Man е добър. Не помня сюжета, бе, разбират, нищо не помня. Какво да ти кажа? Никой не е застрахован. Аз осъзнавам факта, че е малумен, обаче ме кефи. Ма естествено, бе, той как се набира, но просто има уникални неща. Нещо ще казвате ли за филмите? Days of Future Past, X-Men, Dawn of the Planet of the Apes, Interstellar, нещо казвате ли за тях? А, Interstellar, споменахме ли го? Да. Interstellar е супер филм, аз бях филия тогава. Когато излезе, бях в... Може ли да си изкажа аз? Да, когато бях в... Когато Interstellar излезе, ходихме да гледаме на кино в Англия. Това ми е първото кино в Англия, в смисъл да ходя да гледам, защото сестра ми вече живееше там. И аз си бях на гост и той излезе и аз и Камара отива да го гледаме там. Държа да кажа, че като гледаш филм за физика на английски, е малко по-различно от това да го разбираш, но въпреки това страшно много ми харесва. Това е единствения път, в който съм гледал Interstellar. Това е единствения филм, не, това е втория филм на Кристофър Нолан, който съм гледал само веднъж. Не ми е, със сигурност ми е в топ 3 на Кристофър Нолан, но мога да го оценя, в смисъл харесва ми. Не смятам, че е най-великият му филм, но е абсолютно разкошен, великолепен, чудесно преживяване, мащабен, с много, така, много добра идея в него. Само така, че в тия два филма не говорим за Тенет, който изобщо не влиза в топ нищо. Е, Тенет е топ 38, някъде на дъното там ще отиде. Топ най-тъпи. 38 не е. Да. Добре, аз не съм го гледал от как съм станал татко, защото разбрах, че за да ти хареса този филм трябва да си баща. Но нямам търпение да си го опусна да видя колко е велик всъщност. Аз защото съм баща. На теория това трябва да ми е най-любимия филм. Но на практика имаше нещо, което на мен не ми достигна да ме изпълни и да ми го направи мега любим. Не казвам, че е лош, просто не ме напълни. Тая тема би трябвало да ме изпълни от долу до горе, плюс три пръста отгоре. Но нещо не ми достигна. Това филм е за 7 и половина, 8 на здраве, ако съм в добро настроение. Да. Но пък моето сравнение, например, смятам, че Gravity е по-добър, по-висока оценка получава Gravity от мен като поставени цели и като изпълнение на целите и за това, което е. Смятам, че е направен перфектно бижу, но не смятам, че е наистина добър филм. И ако трябва да избирам, може би 8 пъти от 10 ще си пусна Interstellar, който според мен пък не изпълнява 100% целите, които си е задал. Само лично за мен, това е моето мнение. Окей, минаваме напред. Имаме The Babadook, един от така доста по-високо оценените хорори за последните 10 години. Edge of Tomorrow с Том Круз и Емили Блънт, който за мен лично е един от най-добрите sci-fi екшени правени за последните 20 години. Наскоро пак огледах и него и изкарах си чудесно. Това е от този филми, които много хоже огледаш на кино всяка година, като излез, ако го пускат пак и пак и пак. Само ми се иска финала да го бяха по-управили малко. Там им чуш, че леко нещата така почват да куцат. Но като цяло е страхотен тайм правил. И изненадващо забавен. Да, супер забавен ентертейн. Супер забавен, да. Том Круз, да. И той даже някакво не е с цел да правят смешки, то просто неволно се случва, да. Нали, някакси. И от монтажа, от всичко останало. Да. The Theory of Everything с Еди Редмейн, който също така е изключително приятен филм. The Grand Budapest Hotel. И съм записал тук Лок с Том Харди, който целият филм е в една кола. Изключително приятен за гледане филм. Супер филм. О, не знах, че Гранд Будапешта хотел прави 10 години. О, толкова обичам този. Последния, не е последния истински добър филм на последния добър филм на Уес Андерсън е Астероид Сити. Да. Сериозно ли бе? Само ти го харесва. Бомби. Аз също го харесвам. И Бомби е страхотен филм. Ареса. Страхотно преспивателно беше този филм. Тотално, то е, как се казва, мис шот. Има ли такъв израз? Мис файер. Мис файер, благодаря ти. Тотален мис файер. Гранд хотел е стъпил филм и той
дълго време не ми беше сред най-любимите на Уес Андерсън, обаче миналата година след Asteroid City исках още да изгледаш Уес нещо Андерсън. хубаво, точно така. Окей. И си пуснах Grand Hotel Budapest-а и веднага ми стана на второ или там трето или което и да е гледане любимия филм на Уес. И на финала изключително много ме разчувства и даже няколко дена по-късно не може да спра да си мисля за него и отново си пуснах последния половин час. И според мен има хем един от най-резките промени в тон от неговата филмография и като цяло от скорошното кино. И хем става толкова гладко, че изобщо не се усеща по някакъв начин, все едно не пасва. Просто филма преминава от нещо, което е супер леко и приятно, към накрая наистина сърцераздирателно и осъзнаваш как целият филм е общо взето некролог за главния герой, който е един от най-харизматичните и забавни образи за 2010-те изобщо и Рей Файнс прави гениална роля и това вече е престъпление, че не е, беше... Това е филм, да. И как му сравняваш с Астероида, който вече е пародия на самия себе си и нито една нова тема не е вкарал. Ма няма нужда за да ти харесва един филм да има нова тема или... Ама не, аз не съм съгласен. Аз в контекста на неговото творчество. Ама не, чакай, има нова тема от тази тема за... Да, самили сме вселената. Окей. Коя тема? За разказването на истории, за всичко това... Ама разказването на истории го има в... Абе, последните филми на Андерсън са изключително скучни, бе, хора. Аз не знам, не мога да ги изгледам. Аз не мога да изгледам. Абе, не е скучен, ама... Тягостни. Why? Сцената, където Джейсън Шварцман отива да говори с режисьора там, където обяснява, че не разбира пиесата и след това в Марго Роби му... Толкова е мета, че дори той не знае за какво става въпрос в този филм, честно ти казвам. Поред мен е момента, в който филма достига трансценденс. И кога като говори с... там на балкона ли? Да. Да. Сцената на балкона. Трансценденс. Аз само се включа за Гранд Будапешт Хотел. Хората смятат, че това е най-добрият филм на Уес Андерсън. Аз смятам, че той като тематика има други филми, които на мен са много по-трогателни. Кой, и аз всеки да си каже любимите. Преди аз ще да кажа Рушмор, обаче вече ми е Гранд Хотел Будапешт. Аз ще кажа Хотел. Не, аз ще кажа... Ще кажа Клан на Тененбаум. Клана Тененбаум и Фантастичен господин Фокс са моите любими филми. И Moonrise Kingdom също ме кефи. Moonrise Kingdom и Rushmore е мега. И абе, обожавам Уес Андерсън. Life Aquatic също е супер. Bottle Rocket е много добър. Всичките са от топ. Айде, цялата филмография му ревирахме. Всичките са от топ. Просто френския бюлетин се вижда как тръгва надолу. Супер! Да, първата... Аз френския бюлетин, аз го харесвам, имам силен съм. Е, така е френския бюлетин. Супер е, и ти е, така е. Прекрасен е френския бюлетин. Но Isle of Dogs, аз смятам, че е много ден, който е супер филм. Пачето ми подари сценария. Ти ли беше? Да. Пачето ми подари сценария на Isle of Dogs, аз съм си го чела. Великолепен, на Уес Андерсън добре ми се получават анимации. Искам да кажа, че... Уес Андерсън специално е направил най-добрата адаптация, поне според мен по Роалд Дал, по много така, много фин начин е адаптирал книга, която е за деца и е направил за възрастни, в смисъл великолепен начин на работа. Той доскоро ми ще рожден ден, само преди ден на 1 май. Е, Господ здраве да му да, и да почне да прави хубави филми отново, че ни писна. Сега един филм тъп е направил и ние вече тук бихме... Нула. Не, пак няма да кажа, че са тъпи, но френския бюлетин, първата част беше велик. Да, втората издиша, и след това астероида. Но аз харесах и Хенри Шугър, ако трябва да бъда честен. Да, шортовете му по Netflix също са супер. Супер са шортовете, много са яки. Но Гранд Будапешт Хотел, поне за мен, вече стилистиката визуална започва през Moonrise Kingdom. Тя се засилва за всеки негов филм. Moonrise Kingdom е така пак по-цветен. Но вече Гранд Будапешт Хотел ни докарва в някакъв свят на фантазии. Той е толкова... фантазен, толкова театрален, толкова вече като на стероиди,
И то там наслед не работи в Точно тази така. статистика. И това е може би филма, който прави най-голям преход визуално за Уес Андерсън и така много стилистично ярък за него. Тук съм съгласен с това, че Рей Файнс прави великолепна роля. Тилда Суинтън като бабичка. Великолепна, тя се появява супер за кратко. Едриан Броуди също е огромна сила. Едриан Броуди. Смисъл, са актьорски състав, чудесен сюжет. Просто Гранд Бъдапешт Хотел не е мръднал. В смисъл, не е остарял нито за момент. И трябва да бъде просто. Искам да се присъединя към тебе само с едно изречение. Аз само веднъж съм го гледал този филм и вече съм го забрал доста, но това, което е останало в мозъка ми, само като чуя името на филма, е визуално този филм притежава това уникално качество, което малко филми притежават, именно това безвремие. Мога да го гледаш по всяко време и винаги да остане релевантен. Сценографията, костюмите и цветовата палитра, която виждаш на екрана, просто е като приказка, обаче е реална приказка. Не знам, не мога да го опиша. Много е... Зузи каза на стероиди и след това той мина на астероиди. Същото нещо. същото нещо цикли. Същото нещо. Просто има нужда да се върне малко към ранния си период според мен, защото това вече не впечатлява. Дори тая готина sci-fi ретро уфологична визия, която на мен ми е любима и която изглежда яко, може би, ми струва като вече пародия и извращение на това, което виждаме да се случва на 15 от 10 в Гранд Будапешт Хотел. Това е моят проблем главен с Уес Андерсън и с цикленето на този тип истории. История в историята. Thank you very much. Anyway, много време му отнес. Гранд Будапешт имаш 4 истории. Така е, точно това ти казвам. То едно и също вече ни пробутва. Ама просто по различен начин. Ти го опишеш така, ясно, че е... Така, пише го по различен начин, обаче не казва нищо ново. И се рециклира. То човек се... как се казва? Себе плагиатства. Еми, то от кой да плагиатства от най-добрия. Не е лошо, то не е лошо. Той е гений, този човек. Обаче, поне за мен вече това нещо не работи. Аз те разбирам, ама от друга страна, аз просто го възприемам като един от тия хора, където имаш някакви примери с историята, включително Жак Тати, Чаплин дори, за хора, които просто си имат едно нещо и те наистина можеш да ги обвиниш, че човек... правят един филм, ама това е. Просто е това. Кажи, че Треска за злато си прилича с модерни времена. А, нищо, че той е единия герой. Да кажем, имаш един герой, обаче според мен тия филми нямат нищо общо. Дринов иска да види разнообразие от гениите, не иска да гледа как... Не, искам да видя, аз съм виждал вече от него неща. Но има някои гени, които гения им не е в разнообразието, гения им в изграждането и надграждането на едно определено и нещо. Той, добре, какво над... въпросът е, че не може вечно да надграждаш, защото света не работи така за мен. Ентропията си казва силата. Казва се регресия към средното. Това е. Достига топа и след това ще е надолу, ще пада. Може да се надяваме отново да качи с нещо. Обаче аз смятам, че той няма да качи, ако продължава да цикли това нещо. Виж какво, има го и факта, че той работи по 3 филма наведнъж и всяка година вади филм. Може би ако спре за момент и малко се концентрира, може да ти даде нещо по-различно. Аз просто малко преекспонирам в идеята на това, че не искам да продължава да прави така, защото не доставя същото удоволствие вече. Ти отиваш и знаеш какво ще видиш. Няма си изненадан. Едно и също отново и отново. Това какво, извинявай? Като Тони Макнамара ми разказва най-същата история отново. Да, ето ти, твоя Тони Макнамара е моя Уес Андерсън напоследък. При Уес Андерсън го има това, че той не е толкова да разказва една и съща история. В смисъл, при него самите истории са различни. Това, което е едно и също, е... Ама чакай бе, човек. Гледай сега, значи историята за зарязания за дисфункционалното семейство го има във всеки един филм, нали? Аз има тема, а не и тук отново имаш семейството, там децата, майката умря, как да им каже. Okay. Нормално са тези негови теми, очевидно го вълнуват, както Кристофър Нолан за времето и за някакви такива. Разбирам, че иска да ги казва под някаква форма на терапия, ако щеш. Обаче,
А като достигнеш върха на това нещо, след това, освен да слизаш, не можеш. Това е. Да, бе, лично за според мен. Според мен е нормално и дори понякога желателно всеки автор да си има някакви негови неща, с които да са темите, които да обединяват творчеството му. И разбирам, ако просто става еднообразно, според мен си е смисъл. Добре, ето да. Не е задължително да става. Тебе те вълнува идеята за времето. Цял живот правиш филми за някакви негови там интерпретации и проявления на времето. Кристофър Нолан. Правиш. Сънищата по един начин тече до черна дупка, паметта назад. Всеки един филм, дори за Втората световна война, дали е нужно или не, Дюнкерк, времето в различни и така. И естественото продължение на тази идея е Тенет. Някаква бомбастична. Това е темата, която го вълнува. И той прави някакво курсова вмукане задача. В дълбокото, да. Но това не го прави добър филм. Не бе, така е, аз не казвам, че всеки режисьор, който си има някакви негови основни теми, е задължително всеки филм, който се занимава с тия теми, да е добър. Просто казвам, че всеки сериозен творец, когато прави някакво произведение на изкуството, то си е някаква екстензия Нямам на проблем, това, това, което него го занимава. Съгласен съм. Съгласен съм с това. Файн. Просто Астероид Сити е Тенет на Уест Андерсън. Окей. Добре, минаваме напред. Много време отрече. Само за Бабадюк да дам стига, палци стига горе. Вече. Баба стига горе, вече. Да. А за Magic Mike само да кажа. Та е дъщеря на някакъв биш чермен на Дисни, дето е набутал да играе. Пълно как се казва, как се казва? Е, има връзки, бе. Какво толкова? Добре, минаваме напред. Написал съм A Most Violent Year, Оскар Айзък и Джесика Частейн. Чудесен филм. Всеки път, като го гледам, им чуш, че Финчер го е снимал. Много, много готин филм. Ной на Даран Ареновски, Enemy на Дени Вилньов. Сложил съм Unbroken като режисерския дебют на Анджелина Джоли, което на мен лично ми допадна. Няма да кажа, че е велик филм или нещо, но много ми допадна този филм. Life Itself, документален филм за Роджер Ибърт, който според мен лично всеки уважаващ себе си киноман трябва да провери в един момент от живота си да го погледне. Имаме Годзилата на Гарет Едвардс, който е феноменален. Гледах го на кино и се спуках от кеф. Хобита, третия, Battle of the Five Armies, който беше разочарование за доста хора. И със сигурност, ако се направи анкет, всеки ще каже, че е най-слабия от трите. Но дори в него аз успях да намеря някакви неща, които да ме забавляват, поне да ме ентертейнват, докато бях в киното. И тук ще направя пауза преди последната селекция, която ще кажа. Казвайте за тия заглавия нещо. Аз по да кажа. Значи, Годзила беше супер. Това е моя спомен. Само на кино съм го гледала, но си спомням, че доста се забавлявах. Enemy на Дени Вилньов. Още не съм го гледал, между другото. Сложих го тук, защото знам, че вие сте го гледали нас. Не си ли го филм, гледал? Не съм го гледал все още, да. Трябва. Не, Джон Уик, ама ста. А Бон Колектор ли е или не? Чакай са. Enemy е чук филм. В смисъл ти каза малко по-рано, че Джейк Джиленхол, Найткроуър му е най-добрата роля, но аз страшно много харесвам в Enemy. Той просто е смазващо пред две роли. Абсолютно чудесен филм, изненадваш, новаторски подход към разказ, към снимане, към всичко. Аз непосредствено след него гледах и Prisoners на Вилньов и Вилньов е супер и това, което се случва сега с Дюн, начин по който Дюн е толкова мащабен, нали всичко започва от Enemy, от някакви неща, които той прави. Подобно на Уес Андерсън, той изгражда някаква стилистика, не само на снимане, начин по който визуално изглежда нещо, но и начин по който иска да го разкаже. При него това е, но поне за мен е много ключово, начин по който той избира да разкаже някаква история и жанрово по избира да работи. Enemy, щом не си го гледал, няма ти развалям удоволствието, ма е чук. Скоро ще стигне и до него. Просто отдавна се кана да го гледам, се не съм стигнал. Тя провокира размисъл. Трябва да пишеш, като гледаш Enemy, веднага да чуем какво ми се става. Да. Ще каже, не е моето, малко скучно, не разбрах това, кой беше. Едва ли. Джон Уик е по-як.
Не това ще напише, но добре. Е, в Джон Уик 5 да се появи някакъв е такъв брат близнак отдавна загубен, който е бил в руската мафия и идва и дядо е и двама Киану Рив се бият. Това вече няма да казвам и какво ще е хубаво да има, за да не спорвам на Лучо, но за гледали те до край би било яко и такова да има в Джон Уик. Паяци. Петата част. Да, да. Okay. Големи. Съгласна. Много ми е интересно дали за вас, само с по едно изречение, дали за вас Ной на Даран Ароновски е провал или успех? Според мен е седно. За мен Ной, искам да кажа аз, Ной на Даран Ароновски е скука. Това е единството, което аз мога да опиша. Това ще е гад и скучния филм. Аз друг филм като Ной на Даран Ароновски не съм гледал. Дори и ранните холивудски, библейски, епики, не мога да, но... някакъв библейско фентази, което за мен е първата, две трети е супер, супер. И след това финалната третина е за мен по-слабата, макар че там се появяват определени такива психологически проблеми, които са интересни за разглеждане. Това е филм, за който въобще никой не говори, поне около мене не съм чувал, не се обсъжда, не влиза в класации за добри филми, не влиза в класации за лоши филми. Аз рядко се сещам за него, ако трябва да съм честен, но е филм, който имам положително мнение за него. Интересен ми сега, ако го фана, ще го гледаме сега по телевизията. Да. Има любопитни неща. Най-малкото музиката на Тин Мансел ще я чуя, тя на кефи винаги. И визуално първата, така пак да кажа, първите две трети, според мен е жесток. И Ръсъл Кроу е добре в има смисъл. Той е притегателен център като цяло, нали, да го гледаш най-малкото, нали, историята е увлекателна, но да, не от най-силните неща на Рановски със сигурност. Историята всички я знаем, какво значи увлекателно. Чели тази. Ими, че всички я знаем. Има хора, които въобще не знаят за това нещо. Ама то не е дали знаеш историята или не. Смисъл, има супер много интересни истински случаи, за които всички знаем, които би било супер да направиш филм. Да, този просто се е получил, а искам да кажа, че аз много харесвам Расел Кроу. Харесвам, той е супер. Той е филм на. Чакай, за какво говорите? Бе? За Ной говорите, каква е история? Ето, наистина. Дори в всички знаем историята за Ной. Еми да. Уш. Основната история е... Ти знаеш, че е някакъв груба скица. Знаеш, че е имало... Ама ти знаеш историята за Исус, обаче днеска не ти пречиш да ходиш да говориш хуи работи за Исус. Значи стратите Христови... Ама за Исус може, за Ной не може, а? Стратите Христови с Ной. Мисля, няма база. Вие новозаветците сте много на... Не знам как. Значи тук няма база за сравнение между тия два филма за мене. В смисъл, Мел Гибсън е... Ръсъл Кроу на мен харесва ми, че Ръсъл Кроу преминал да играе Ной, да играе само вече някакви свещеници. Да, трасна с тия свещеници. Екзорсиста на папата тази година има някакъв нов филм, къде пак е някакъв екзорсист. Си казва да екзорсист само. Да. Примерно. Но Екзорсиста на папата е такъв филм, който би бил негледаем без Ръсъл Кроу, но Ръсъл Кроу е толкова забавен във филма, че става доста гледаем. Той е италиански акцент, става без който е опъва там. А то най-якото е, че той не е, режисьора не е искал той да прави италиански акцент, а той е казал, ще направя италиански акцент. Което е просто знак за велик актьор. Сега, Лучо, последната ти петица, по-добре да включва моя най-любим филм от 2014, защото... Чакай да чуем Лучо дали ще го каже първо. Не, виж какво, аз пак казвам, когато правих списъка, гледах в IMDb и Rotten Tomatoes, не гледах в моя списък, така че сигурно съм изтървал нещо, но това са последните, които викам най-ще спра до тук. How to Train Your Dragon 2, страхотна анимация, в някои отношения по-як от първия даже. The Raid 2, един от най-яките екшени правени някога въобще. Big Hero 6, също много яка анимация, която е по манга, ако не се лъжа. Много приятно за гледане. The Guest е филм, който има изключително високи оценки, но същото много хора го мразят. Аз съм някъде по средата. The Imitation Game с Бенедикт Къмбърбач, страхотна роля от негова страна. Един от любимите ми музикални биографични филми, Get On Up с Чадвик Бозман, R.I.P. Въпросът е, че той прави феноменална роля там, за която според мен трябваше задължително да получи номинация за Оскар. Фюри,
на Дейвид Ейър с Брат Пит, който така като за военен филм на мен лично много ми допада. И накрая съм сложил Нимфоманката на Ларс Вон Триер, който много ми харесва този филм. Това от малкото филми на Триер, които са ми топ. На Триер всичките филми са чукове. Смисля такива, май така буквално. През главата. Нимфоманката е супер. Това ми е един от... Много ми е любим този филм. Имам една много любима история с него. Аз го гледах втори път вкъщи, защото гледах на кино. И след това реших да гледам нецензурираната версия вкъщи. И обяд, неделя, аз си го пусвала така на телевизора голямо, си го гледам и в един момент майка ми влиза, аз го спирам на пауза съответно. И той някаква... Така ето е брутоляда се стеле. Точно дето броят ли? Едно, две, три. Някаква бруталяда е стоп кадър. И тя ме поглежда, поглежда телевизор, как порно ли гледаш? И аз кам, разбира се, в два на обяд неделя, аз на големия екран. Какво друго мога да кажеш? Това е най-стария трик на света. Но Нимфоманката ми е много любима, аз съм го гледала няколко пъти и всеки път откривам по нещо ново в него. Ужасно ми е любим, не мога повярвам, че само 10 гугами на това време, бе! Как да 10 гугами? И задължително удължените версии трябва да се гледате са по-ето. Да. Еми, сега той не е... Аз се смятам, че по принцип Триер е всеки, но той е специално филм е... Сега, ако сте по-чувствителни на такава тематика, в никакъв случай не трябва да гледате нецензурираните версии, защото там има някакви бруталяди истински. Той е... Той така националист, ако мога да се изразя по този начин. Той я обича да показва... Така да показва неща. Няма никакви скруполи, няма срам, няма морал там, етика някаква. Няма такива неща. За него те не съществуват, трябва да се показват. И в този смисъл, ако искате да гледате удължените версии, трябва да се подготвите психически за тях, защото има такива работи. Пуснете малко порно преди тях за загрявка. Абе, даже... Загрейте ръката. Порното е... гледаш и си такъв... О, нали, то в друга стилистика. Това е... Абе, порното на страна филма има яка история. По-порно лично е готин. Ме е в този. Нимфоманка, най-любимия ми е... Били Елиот, Джейми Бел, който беше някакъв като Паганини на пляскането в Садомазо. Седеше и подреждаше ги по някакъв супер специален, някаква икебана прави за фъншуи и подреждаше да мога да ги пердаши. Много любим ми беше. Аз много любим Шая Лабиоф в този филм. Шая малко след него изтръщя, скъса веригата, изплиска легена. Ама Шая, въпреки всичко е чудесен актьор и този филм е... Да, съгласен съм. Той е топ в него. Дори и в споменатия Фюри играе добре. Да, и там е добре. Да. Да. Ще го видим в новия на Копола. В Мегалополис ли? Да, играе. О, този филм ще го гледам. Този филм всеки добре, за другите нещо. Различно. И за другите, кои бяха други? Big Hero 6. How to Train Your Dragon 2, The Raid 2, Big Hero 6, The Guest, The Imitation Game, Get On Up. The Guest, този филм има супер висок рейтинг. Да. Ужасно се харесва от феновете. Дори фен е благой, той е фен и на Дан Стивенс. Едно от най-големите дървета, които... Паче, ти гледа ли Абигейл? Гледа го, да. Ох, аз не. Просто не мога повярвам това колко е зле. Много е зле, ама не е мило. Аз не мисля, че Дан Стивенс и цял тон с филма, който е просто супер зле теле. Да. Филма е зле, но той е зле, но аз го гледах и в този... ако Абигейл е поносим и е в тон, гледах това Кукус. Да, да. Гледа ли го? Той е хубав. Доста интересен и любопитен филм. Няма да кажа дали е хубав или лош. Няма да кажа и кой филм е гледал режисьора и коя книга е чел и се е вдъхновил да направи някаква история. Да, предишния негов, който беше Лус или нещо такова, и той не ми хареса, а новия ми е интересен. Еми, той е някакъв такъв странен. На мен ми допада. Но не е за всеки. Но там Дан Стивенс играе някакъв германец с акцент. Сила. Оле, Боже, Господи, човек, ще се самоубия. Ще се самоубия. Просто, I dare you да го гледате този филм. Да, да, ще. Но няма да забравя никога, когато гледах The Guest. Нали, толкова го хвалиха. На един велик ден, сега станало е точно 10 години, откакто го гледах. Беше в Замунда, свалихме си да го гледам. Това за мен все още е един от най-
тъпите филми, които съм гледал през живота си. И просто, Oh. и просто не, не, нямам никакво намерение да го гледам отново. Обикновено, като гледам нещо, не ми хареса, но разни приятели ми казват, не бе, як е. И винаги си казвам, добре, може нещо да не съм бил в настроение, ще пробвам да му дам шанс. То нямам намерение да го гледам просто. Нямам Не никакво... мога да, не мога да разбера защо мразиш филми като The Guest и John Wick. В смисъл, никой не казва, че трябва да ги хвалиш, ама чак Не па знам. толкова да Не, ги аз мразиш не, аз направо. Джон Уик не, аз Джон Уик просто не го харесвам. Той е някакъв мехарийка за отмъщение, тъпотия. Финалът му е зле. Но, Да, бе, той, а The защото Guest Фюри Роуд открито се го изписява ненавиждам. като някаква голяма драматургия там, нали? Та обиколка из пустинята Ета да се е! правят. Еми, Айде, моля ти се, Тринов. Фюри Роуд има екшен драматургия, като нито един друг от тия Джон Уик Чакай, по чакай. ми. Най-големият екшен е да гледаш как Том Харди прави. Нищо не разбираш. Да. Нищо не разбираш. Не спомена моя любим филм. Кой Кажи. It Follows. А, виж, пропуснал съм. Е, супер. Човек, как мога да пропуснеш най-добрия хорър Казах последните ти, не съм 20 си гледал години? личния списък, гледах в интернет, но да, това е със сигурност е топ-топ филм. Даже бъде Ето, многоредни. ето, това е, ето това е филма. А не някакви други тъпоти. И още един шедьовър, който не чух да споменаваш, може би съм проспал, докато проверях Най-вероятно. чия щерка е. Екс Махина. О, да! Сериозно ли това Екс съм Махина прави пропуснал? 10 години. Екс Да, Махина. два турбо яки жанрови филма, които за мен заслужават. И другите два шедьовъра, които не спомена, е Луси на... Не, стига на бе. Люк Бесон и Трансцендънс на Те са в Лоли кофата, бе, с тия Пистър. глупости. Човек, това са Е, двата защо не най-тъпи гледаш това, филми бе? от 2014 година. Просто исках да споменем и няколко тъпи филма, наистина тъпи филми. Това Аз се наистина са отчекнат тъпи. хубавото, не исках да гледам лошото. Не, на Екс Махина и това са ми Аз сериозните избори. също It Follows. Един филм, който знам, че вие не сте гледали, но на мен ми е много любим. Излезе през 2014 и аз плаках на него като магаре. The Fault in Our Stars. The Fault in Our Stars. Сега ще я да го слагам, викам да го сложа ли, да не го ли сложа. Нали? Да, Не го аз много слагай. харесвам. Аз съм харесвам книгата. Това е Готине, готине, да. Която харесвам. Това е пика на такъв тип Ян Када от литература, пика на Ян Када от кино. И след този филм започва да се прави много кино за тинейджери, деца, които са болни, които умират и така нататък. Да, те има много Това такива. е най-доброто от този тип жанр. Аз тогава гледах Аз, Ъръл и умиращото момиче, който също не беше лошия в същата стилистика, тази тематика. Той не ме трогна толкова. Чела съм още една книга в тая тематика. Но Вината в нашите звезди все пак направи Шайли Нудли и Ансел Елгорт, който сега трябва сте гледали в Поросите на Токио. Звезди, това са първите им така големи роли. Те са чудесни. Чудесни са там. Аз се четох тази книга предната година на село, значи бях се взела за лятно четиво, ревах като магаре, скапа ми се лятото и много ме затрогна така този филм. И саундтрака много ми харесва и до днес стоя само най-топли чувства към него и ми е много така, много ми е любим от този жанр. Този ми е един от най-любимите и той също прави 10 години, исках да го спомена. Да, като Абе, каза да, аз също. Янка Дълт, извинявай, Лъчо, Не, само да завърша темата. Като каза Янка Дълт, моят любим филм, може би, и да кажем, че е в топ 3 най- според мен добри Янка Дълт sci-fi филми The Maze Runner. е The Maze Runner. Аз ще да го спомена точно, да. Да. Година, на режисьора на новия Планетата на маймуните, Уес Бол. Първият да. Филм, според мен, е топ Да. яко. Пре, да. Типичните, нали, тин проблеми. Повелителя на мухите е Ала Бала в началото. Много ми харесва този филм. За мен той и втория Hunger Games са най-добрите такива постапокалиптични sci-fi, антиутопии тип филми. Да, Янка. Съгласен с Дринов и аз чаках точно, буквално той ми открадна мисълта, ще я да кажа точно за този филм. Също го бях сложил в списъка, но го пропуснах. То тогава беше пика на подобни YA adaptations, нали, като цяло и
беше приятен. Няма да го хваля много и да го гледам нон-стоп, но в сравнение с Дивергенти и не знам всички други простоти, е, тоя филм сигурно... Виха след това да всякакви тъпоти и те не стават, тия са Ян Кадълт, ако искате да гледате жанрови, тези са. Да. Но, а не знам вие дали се спачвате, имате някакви други филми, които не съм изтървал случайно, но исках да кажа, аз лично прибрих поне 30 филма, които са над 7,5 от 10 нагоре. И 2014 е изключително силна година за киното, за мен лично, и имаше страшно много заглавия, които си преглеждам и до ден днешен, говорим за тях, мислим за тях и още ево, много-много готина година. Някой има ли нещо друго да допълни, преди да затворим темата? Аз няма да допълнам, излезе тук при Destination с Итан Хоук, ако сте огледали филм за пътуване в времето. Според мен е доста любопитно и приятно малко филмче за любителите на жанра. И аз исках да ви питам за American Sniper, какво ви е мнението? Аз не си го спомням много, чувих се дали да го слагам или не. Окей, съм с него като цяло. Тук никой не го харесва, аз също съм окей с този филм. Аз съм... Да. Харесва ми, той е по-истински случай, харесва ми идеята за... Той е тип Hurt Locker за мен, за някой, който единственият начин, по който може да функционира нормално, когато се чувства пълноценно, е да ходи да воюва. Войната опят, мисля, че е готин превод. Той това можеше да прави, крайна сметка отиде да бъде щастлив. American Sniper, от друга страна, е за един, дето наистина това му е дар от Бога. Той тук в нормалната среда не можеше да функционира по никакъв начин, това беше сигурно. И накрая, когато беше принуден да се върне, беше много зле. И в момента, в който най-накрая се научи да бъде човек, най-накрая откри, че мога да бъде нормално и да продължи живот си, го оттрепаха. Много ми харесва това. Е, спойлер. Ще го сложим. Е, 10 години този филм. Ние знаем, че историята на този човек е известна. Да. Сега не, Титаник потъва. Да. Това ми харесва на мен в това. Открих тая нишка, тая философия, ако може така да се каже, която ми допада. Иначе не смятам, че филмът е кой знае какво, но този, как се каже, маестрото. Брадли Купър, да. Брадли Купър ме радва. И дори нали изкуственото бебе не ме дразни. Нали в този филм показваха за PTSD-то, което той има като се връща в къщи и как постоянно сънува някакви неща и как да, не бе, може да се да. Да. Точно накрая, като отиде там да помага вече и... Беше много добре представено това ефект от войната върху ума на човека и като цяло беше реалистично направено. На мен ми допадна. Аз съм най-големия фен на американски снайперист ли го бяха превели? Да, аз помня, че да го гледам, но след това бях така, окей. Okay. Силна, добре, силна година. Любопитно ми е след 10 години, като се върнем за 2024-та, дали ще има добри филми, защото нали вече не се правят. Дали вече не се правят добри филми? Не се правят добри филми. Ето и преди 10 години има бая прилични филми. И тези... Миналата година, 2023, имаше колко? 10-12 филма, което пак е супер. Солидно. Да, беше супер. Ама гледай, след 10 години ще ги помним с хул. Да. Тук има поне 20 филма и голяма част от тях са взели Оскар и какво лето изброихме. Въобще е супер, супер беше. Ма дори и да не са взимали, врач. Да, бе, да. Супер са си. Топ филми. И това са само американските. So, да, ако да. Влезем да говорим за... Европейско кино, азиатско, да, там да, вече... Да. Добре, мисля, че се получи чудесна дискусия и нямам търпение да повторим отново с 15 или 20 годишни на следващия път, ако можем. Но... Ето 20 годишни на страстите, Христови. Аз само да вметна, да? Че на братята Савди един от ранните филми, Heaven Knows What, 2014. Той е страхотен също и е като ранен опит за сегашната им стилистика и е много в смисъл, не е чак толкова уверена, не е толкова концентрирана, обаче пак е страхотно и пак е много
суров и близък до, до живота на истинските хора и, и, и е, има каквото феновете на Uncut Gems и Good Time харесват, така че го препоръчвам, ако искат някои от по-ранните им филми. Сега се сетих, защото си отворих мой списък за 2014-та, където има много неща, които не сме споменали, обаче този иска да вметна, защото мисля, че много хора, които харесват режисьорите, може и да не са го гледали и мисля, че, че трябва да го гледат. Добре, няма още супер. Добре, минаваме към последно гледани, много набързо, понеже напреднахме с времето. Аз ще кажа, че последно с нощи гледах Late Night with the Devil с Дейвид Дасмалчен, който чух доста добри неща за него, обаче бях малко скептично настроен. Пуснах си го, ей, бати якия хорър филм, аз направо не мога да повярвам. Все едно гледаш някои от тия Late Night шоута, само че смесено с Екзорсиста и е в 70-тарски стил, даже екрана е кроп на 4:3, въобще практически ефекти, залага се пълна документалистика, сякаш или съм, че гледаш буквално реално такова Live TV шоу. И Дасмалчен е страхотен в ролята и няма да издавам нищо повече за филма. Всеки фен на хорора, според мен, трябва да го гледа. Perfect Days, най-после наваксах и с него. Вече не се правят такива филми, които въобще не разчитат на някаква грандиозна история с някакви обрати или нещо такова, а е доста така емоционален поглед над ежедневния живот на един човек в Япония. Много е интересно, че е заснет за 17 дни и са снимали все градски туалетни, които са направени от известни архитекти, които на мен изключително ми допадна като архитект, нали, да, да гледам специално за това. Много, много интересен филм. Препоръчвам го жестоко на всички да го гледат. Kung Fu Panda 4. Голям фен съм на франчайза. Гледах новия. Хареса ми. Приятно допълнение към франчайза. Стъпка нагоре от третия. Immaculate. С тези си говорихме паче предния път за него. Сидни Суини ми е голяма слабост, обаче може би най-големия хорър в този филм е колко много се е навлякли с тия роби и още тия хорър филми за монахините в последно време доста ги изнасилиха от употреба. Не мога кажа, че ми хареса филма, но има интересна концепция, която ако бе развита по различен начин, ще да е много по-печелившо. И гледах Boy Kills World на кино с Бил Скарсгард. Като си говорим за така екшени, които си буквално разчитат изцяло на екшена и така на стилистиката, е окей. Но ако тръгнете да гледате за сюжет, герои, смислени неща и така нататък, всичко се разпада. Fallout, изключително огромно, така приятно впечатление ми направи този сериал по Amazon, който е по видеоиграта. Много, много добър. Уолтър Гоглинс е страхотен в, в сериала и даже ми направи изключително голямо впечатление как за подобен бюджет, той изглежда като за филм за голям екран. Наистина прекрасно направен и е тъжно, че го гледаме на малък екран по Amazon Prime, а не в някоя кино. И естествено Rebel Moon, The Scar Giver на Зак Снайдер, който беше отвратително разочарование. Едва му се изгледа този филм. А при все, че съм огромен фен на Снайдер. Исках да го гледам. И гледай, ако искаш това. А гледа ли First Omen? Не, още не съм. Искам, ама не съм силно до него. Ще да гледам с нощи Challenger, само отпаднаха плановете. Кажете ви, какво сте гледали? Аз го гледах преди два дни. Айде, казвайте. Бях забравил. Супер! Challenger. Супер филм. Само аз днеска Благой ме пита, защото я го гледа преди мене. Аз си мислих, че този филм ще бъде по-сериозен и по-сексуален. Не беше. И въпреки, че беше много playful и не толкова сексуален, ми хареса адски много. Няма да, в Challengers сексуалните сцени са тенис сцените, докато пушкат потните сцени. Точно така. И финал е мега. Финал е нереален. Последните 15 минути на Challengers аз вече два пъти го гледах, просто защото исках отново да го преживея. И последните 15 минути са... Гледам го в киното и съм затова са създали камерата. За да може да човек, поеме... супер много са дразнещи принципно подобни сцени. Тук работят мега поинта, вюто, отдолкът се завира, музиката. Ама то цялата драматургия вой към този момент. И керактерите и супер, супер. Чакай, надъхвате като вас слушам, бе. А този, филм се... този филм се разказва, за да цитирам една реплика от Армагедон, когато откривателя на астероида, който ще унищожи Земята, може да го кръсти и той казва: искам да го кръста Доти after my life. И тя:
О, страхотно. И той каза, she is a vicious life sucking bitch from which there is no escape. И тя така, е този филм се разказва за това. За една vicious life sucking bitch from which there is no escape. Горката с Зендея. Обаче толкова е секси като млада, че направо нямам думи. Но тя според мен, тя е антагониста във филма и тя е хоумбрейкъра или каквото беше рекъра, както не искаше да бъде. Този филм, тя Джули. Няма повече да казваме нищо, да не издаваме на лъчо, като го гледат, че го обсъдиме. Да, трябва да го обсъдим. Аз, но наистина си прав, че този филм изцяло реално накрая се оказва, че е за връзката между тях двамата. И това според мен е страхотно, колко е филма Кем Хол, колко е unsubtle, защото е много мелодраматичен да, в това, супер. Че в това колко е бомбастичен, колко е експресивен, как има сцени, които са супер сериозна драма, се случва на фона на фона на вятър, на буря и всичко е нещо, което звучи прекалено, обаче този филм има някакво ниво на максимализъм, което е просто страхотно и структурата как е построен. Структурата е супер. Структурата е страхотна. Защото аз толкова мразя такива рамки. Айде матча между двамата и я да видим как е стигнал. Обаче тук е работи. Супер, супер. Тук казва се, че има три позитивни мнения, кое знаеш, че ще ми аз хареса. Аз ще съм много, много изненадан, ако в края на годината този филм не ми е много високо в списъка. Така че, да. Той заслужава да високо в списъка. Годен, само да кажа, като говорим за списъци, ако някой е пропуснал и не е гледал Шугун, моментално да се залепи за екрана и да почне да го гледа, това е 15 от 10 от този сериал. 15 от 10. Оле, оле, оле. Аз можех да гледам Шугун, ама Зузи ме излови да гледам The Sympathizer. Сympathizer, че имаме подкаст, който трябва да промотираме. Кажи да за Sympathizer. Да направим един shameless plug на новия епизод на партньори срещу престъпления. Аз му казвам престъпление срещу партньори. То е това. Трябва да сменим името на престъпление срещу партньори. Гледай го ти, пач. Гледал съм два епизода, ама не ми харесва много. Няма и не. Гледай четвърти и тогава спри да го гледаш. Четвърти епизод е задължителен. Поред мен, то проблема ми е, че по някакъв начин е много наблъскан хем материал от книгата, хем е разказано. Писал, аз съм свикнал на Парк Чанок да е по-кран, по-ексесивен режисьор и тук ми се струва все едно е повече наемник, сякаш не усещам сърцето му в този материал. Абе, има, обаче гледай на Мейрелес епизода, номер 4. Да, ще го изгледам сигурно целия. Не, няма нужда да гледаш целия, просто гледай четвърти епизод. Робърт Дауни как е в този сериал? Робърт Дауни е отвратителен. Всяка сцена те вади от филма, с изключение на четвърти епизод, където играе Франсис Форд Копола или как се казваше режисьор от Tropic Thunder. Гледайте четвърти епизод. Значи, топ. Ето иначе аз гледах Рипли. Рипли ми хареса до някъде. В смисъл, някои епизоди много ми харесаха. Има един епизод, който е един час, проследява изцяло почитването след убийство, който ми хареса много. И има наистина някои кадри, които много улавят филм Нуар от 50-те. В смисъл, филма изглежда сериала. Сериала изглежда супер, но пред повечето време изглежда супер по много модерен Netflix начин. Но има моменти, където наистина успява да се сближи с филм от периода, който развива. Моят проблем просто е, че според мен талантливия мистер Рипли е супер като звучат от филм и някои от тия епизоди съм просто като смисъл, това е мини сериал, който е в този мини сериал има 2 часа и половина филм, който се бори да излезе през цялото време, обаче е затворен в този мини сериал. Аз скоро си припомнях Рипли и според мен Гледах първи епизод, беше уникален. Втория гледах и съм спрял до там, трябва да се върна на него, ама кога ще не знам. Аз гледах серия Рипли е супер. Петия на мен ми хареса най-много. И какво друго? Гледах, в Лондон гледах на кино новия филм на Хамагучи, Evil Does Not Exist, след Drive My Car филма му, който е много, много интересен. А, как беше това? Аз четох за него, изглеждаш, но звучеше много интересно. Айде, да ме пачеш.
Той, ако не знаеш нищо за филма, известно време тече по един начин и след това толкова рязко завива, че е супер озадачаващо. И като излизах, не знаех какво да мисля, но след няколко дена, като го осмислиш, осъзнаеш, че наистина прави много интересни неща този филм. И според мен Хамагучите сигурно в момента е един от най-интересните режисьори. И тук не знам колко да издавам, но ще кажа, не, че... Да, ще кажа просто, че наистина те вкарва в едно сравнително комфортно място, където си мислиш, че разнаеш за какво е този филм. И пак е много ефективно като филм просто за очността на определени хора, като някакъв сблъсък между природа и градско. И след това завива в такава посока, докато задържа тия теми, че според мен последните 20 минути са това, за което излизаш и си мислиш. Знаеш, спомням Drive My Car, колко време трябваше да мине, за да разбереш за какво се разказва в този филм, е баси. Да, много е търпелив, много търпелив режисьор е. И тук това го има даже много по-голяма степен, колкото Drive My Car, нищо, че е почти двойно по-кратък. Просто тук е изцяло, тук е много по-близо до някакъв тип slow cinema, колкото Drive My Car. И според мен е много, много ефективно. Така че да, той е супер. Не знам има ли къде да се гледа. Сигурно в щатите го дават. Да? Не съм го виждал тук, ти кажа. Обаче тук страшно много стари филми са ги пуснали в момента на ререлиз, като епизод първи на Star Wars, Мумията, всичките Spider-Man-и текат в момента. Има доста стари филми, които пускат в момента на голям екран. Е много яко да имаш избор, така, нали? Не само нови, ами и стари неща да гледаш. Е, да. Той това... Точно като бях в Лондон, това най-ново ми хареса, че аз ако живеех в някакъв такъв град, не... особено там, където... Ти ще спиш в киното, като мен, и аз опитвам точно. Там постоянно. Е, сега бях на Пришелеца, човек. Изпълних си една от мечтите, гледах Пришелеца на голям екран, не мога повярвам. 45 години от излизането на това чудо, да го гледаш с музиката на Джери Голдсмит на голям екран, въобще е уникално, уникално. В Лондон, в Британския филмов институт, ако си на 25 или по-млад, билетите са ти 3 паунда. И аз мисля, като видиш програмата им всеки ден какво дават, аз не мога да си представя да си пускам филм у нас. Аз мисля, че просто ще ходя в там и това ще е. А, ние чували. Да. Няма лошо. Така е в нормалния свят. Да. Ми аз вече казах за The Challengers. Да се гледа. Супер филм. Аз само ще допълня за Рипли. Рипли страшно много ми хареса. Защото, за разлика от филмата Талантливия мистер Рипли, той има подход към оригинала. Ще съм чела книгата. Прегледала съм той цяла поредица на Патрича Хайсмит. И миналата година гледах документален филм за нея. И тя разказваше как, когато е писала Талантливия мистер Рипли, който е първата книга от поредицата, тя в един момент е решила, от един момент нататък, тя е решила, че прекалено много хареса Том Рипли и не иска той да бъде хванат. Тя не иска да свършва, иска да продължи историята. И всъщност това, което се случва в сериала е, че сериала много повече се доближава до това, което Патрича Хайсмит пише. Подхода на Андрю Скот към Томас Рипли е много повече, като в книгата Мат Деймън го играе много различно. Не искам така, филм е много приятен. Но в сравнение с него, в смисъл сериала, просто поне за мен, когато го сравнявам с творчеството на Хайсмит, това, което тя прави, е на друго ниво. Той е много по-добре разработен като персонаж, много повече детайли от книгите са вкарани, много по-близък е до оригинала си, стилистиката е точно в така драматургично, като разказ в това, което Патрича Хайсмит пише. И аз съм огромен фен, много ми хареса, че е черно-бял. Аз бях много чуден, аз мисля, че само някакси така, някакви части ще е черно-бял, че е цветен. И да гледаш Италия черно-бяла е супер странно. Дъщерята на Стинг играе в този филм, няма ви казвам какво. Тя играе момче и е много яка. Джони Флин, който играе една от ролите, играе Дики, се справя супер. Много е различен от филма. На мен най-много ми хареса италианския инспектор, като се появи. Те са махнали една сюжетна линия, която аз много харесвам от книгите, като Томас Рипли е женен за една богата италианка, но това няма значение, са, може и без нея. Този сериал, поне за мен много повече се доближава до оригинала на Рипли, това като Рипли трябва в крайна сметка да бъде бил в главата на Патриша Хайсмит и на мен страшно много ми хареса. Андрю Скот е
смазващо яка. То не мога да го възприема. То нито ми харесва, нито мисля, че е добър А, е, супер актьор. е, супер е. Не На мен мога ми да допада. разбера. Честно ти Аз кажа. Има не съм някакви такива изгледал още деца. всичко. Не съм изгледал всичко от сериала, обаче има една сцена Сигурен в съм, първи че е епизод окей с... сериал, нали? Има една сцена в... То не е сцена, те са няколко сцени, но се навързват с едни стълби, по които се качва. Това е, може би, не съм се смял на нещо повече тази година на това нещо, което даже не е... Той... Не мислено е да е шега, обаче не знам защо ми беше изключително смешно с тия куфари, но както и да е. Гледай, гледай стълбите са. В по-късни епизоди пак има много, много силни сцени с стълби. Топ стълби сериал. Има много стълби. Ами той Италия като Джон Уик ли стълби или... Не, не, тия стълби няма. Стълби, асансьори, ще видиш има нататък. Като Джокер стълби, танцува. Добре, мисля, че това беше всичко от нас за днес. Искаме да благодарим изключително много на нашите уважаеми зрители и се надяваме да се включите в коментарите с вашите любими филми от 2014. Съвпадат ли вашите мнения с нашите? Има ли нещо, което сме изтървали и заради което трябва да се пляснем по главите, че сме го пропуснали? И още кой филм от май месец, който най-много очаквате да видите на голям екран или на малък екран съответно? Кой ще владее бокс офиса? И въобще всичко останало, за което сетите, може да пишете на кино, podcast@gmail.com или да се свържете с мен по социалните медии. Съответно, следете най-добрия сайт за новини от света на киното, именно operationkino.net. И също така следете Зузи с нейния редовен подкаст Партньори в престъпление или Престъпление в партньори, се тая както искате. И съответно, да, следете ни на социалните медии. Ще се видим съвсем скоро отново на кино. Чао, чао! Чао!